Привет от кухнята на Гринго. Днес ще направим бисквити домашни от овесени ядки и от бадеми. Без яйца, без лактоза и без глутен. Да ви е вкусно. Основни ядки. Овесени ядки без глутен, интегрални. Захар, ако може да е по-натурална. Оризово брашно. Орехи, сурови. Това са овесените ядки. Слънчогледово масло. Може да се добави фиде от шоколадово фиде или шоколадови топчици. Необходими прибори: 2 чашки по 50 мл, една чаша на чайна чаша 200 мл, спатула от силикон, за да не залепва, инокс, който също да не залепва, за смесване, чукалка за чукане на орехи и много е важно мелачка, от който е да е такъв тип, обаче тип някакъв чопър, който да може да смели добре овесените ядки. Първа стъпка: мелим 2 чаши овесени ядки. Втора стъпка: една чаша орехи, които счукваме на чукало. Добавяме счуканите орехи. Не се притеснявайте, ако е счукано малко по-едро. Тия по-едрите парченца добавят един страхотен вкус на орех. След това добавяме 2 супени лъжици захар или захар на вкус. Могат да се добавят и 3 лъжици или 4 лъжици. Обаче аз ще добавя точно в тези шоколадово фиде, което въпреки че от черен шоколад е доста сладко. Затова ще сложа само 2 лъжици. След това всичко се обърква да се смеси добре, докато се смеси много добре. В добре обърканата смес правим малко кладенче и наливаме едно чупито, една чашка 50 мл слънчогледово масло и една чашка 50 мл студена вода или нормална вода. След което се бърка бавно, докато се получи една много добра смесена смес. Месенето на сместа се завършва все едно месиш тесто. Абсолютно същата работа. Трябва да стане много така твърдо смесено. Обаче, това, което се получава реално, е, че се залепва много по пръстите. Затова в този момент, когато вече е почти хубаво намачкано, се поръсва с мъничко оризово брашно. Това прави, че може да се компактира
нали, добре да се направи все едно топката, така да го кажем, и да не залепва на никъде. Също така след това не залепва, като се разтяга с точилка. Така приготвената смес се разточва с точилка насам и насам, докато стане долу-горе на дебелина 4-5 мм. Така разточената смес трябва да се, или да се нареже с нож. Ако нямаш някаква формичка, може да се нареже с нож, нали, така и така, да се направи на квадратчета, на триъгълничета, на каквото ти харесва. Или могат да се вземат такива форми. Аз винаги вземам двете последователни. Защо? Въпросът е следният. Защо? Защото най-напред, само че са това са. Двете последователни тези. Винаги се започва от центъра. Една бисквитка, 2, 3, 4, 5 и след това се прави така и се използва по-добре направената въпросът е, че това трябва да се нареже по най-добрия начин, да се използва най-много сместа, защото това, което остане, въобще не си губиш времето да го използваш наново и да го замесваш и да го разточваш, ами направо директно се обърква с следващата смес. И затова трябва да е много добре, колкото се може по-добре използвано това, което се разточила вече, защото въобще не си губиш след това времето, това, което остане, да се разточва наново. И това е най-добрият начин, започвайки от средата. Значи, когато са и така, с помощта, виж, тук ми е останало, виж, не ми идва за голямата формичка, значи слагам, тук е така по-малката. Може и още по-малката да сложиш, но аз обикновено не го правя. Значи, започваш с тая шпакличка, махаш това, което няма да ти е нужно, и това, което става директно в тавичката върху оризова хартия. Вземаш, когато е добре срязано и добре смесена сместа, виж как става. Въобще не ти трябва две ръце. С едната ръка снимаш на камерата, с другата слагаш. Въобще няма никаква мистерия. Когато стигнеш до този момент, тук така отделяш това, което е ненужно вече, и то отива за следващата смес. Когато следващата смес въобще не пречи, например, аз няма да направя втора смес. Това трябва да стане толкова добре направено, че дори с ръка да го хванеш, нали, да не ти се разпадне. И така, следващата смес, например, ще бъде само бадемови бисквити. Но ако има малко и овесени ядки, въобще не им пречи. Ама въобще. Както се казва в България понякога, ичбиля. Ичбиля. Значи, слагаш и поставяш. Тук отделяш наново. Отделяш наново. И продължаваш. И така до край. Значи, това е резултата. Бързо, лесно и с много малки съставки. Предварително затоплена фурна.
на 200 градуса в позиция долу и горе, без вентилатор. Без вентилатор. Много е важно. Слагат се на половин височина. 15-20 минути в зависимост от фурната. Аз в моята фурна оказва се, че загорява много повече отвътре, отколкото отвънка. След 10 минути ги обръщам тавичката. И готово. Да ви е вкусно. Да ви е вкусно.